Палим, палим, виждам във двойно. Палим, палим. Болярската схема, братчет. Централно, Криско Бейс, Мария Елиева, бейби, минимум максимум. Виждам я редовно, пукаме се готино. Дрехи по земята и в нас е пълна кочина. Най-ми е удобно, допето ти сочно. Ставам като животно, един път като почна. Може би нарочно, тя ма грези мощно. Аз купувам глупости за нея, ма изгодно. Карам го еляк и гледам всичко да е точно. Мога да я галя по-допара денонощно. Пуши от Ямайка, псува ги на майка. Кара най-лъскавата скъпа таратайка. Всяка нощ троши пари са прави на мозайка. После ми звъни, че съжалява и савайка. Тялото им мазно, пипа си го бавно. Фаща ма за джоба, вика нещо ми е жадно. Аз си викам нашко, знаеш ли някакво място? Някъде къде ще правим секс много бясно. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо тук е много дясно. Търсим друго място, трябва ти е ясно. Искам те ужасно. Този мъден час, нищо друго не е важно. Ние сме на път да събориме града, става страшно. Дясно, търсим друго място, трябва ти е ясно. Искам те ужасно. Този мъден час, нищо друго не е важно. Ние сме на път да събориме града. Покажи на тия хора как самяташ, как го движиш, как събараш. Покажи на тия хора как самяташ, как го движиш, как го бараш.